Събеседникът на Дарик. С радост съобщавам сега, че този петък ще се възобнови училището за креативно мислене, което създаде и организира художника Димитър Христов. Той е при нас. Добре дошъл. Здравейте. Помнят уважаемите слушатели, че бяха съпричастни на първия сезон, аз го нарекох така, с много интервюта с гост-артистите на училището за креативно мислене. Подходящо ли е да кажем, че това е втория сезон? Абсолютно точно и правилно. Когато стартирах първия сезон, честно казано, очакванията ми бяха, аз преди споделих, че в общи линии ще сме 5 човека на кръст, които ще се гледаме и ще чуем какво си говорим в един момент. Оказа се, че бяха опровергани много сериозно. Една много сериозна аудитория от много хора от различни възрасти, с различни интереси в сферата на изкуството. Много от присъстващите нямат, как да кажа, никакви занимания в областта на изкуството, но просто им е приятно да слушат за това и присъстваха постоянно, което всъщност всичко това ми дава куража да стартираме втори сезон. Разбира се, постоянните запитвания кога ще започнем, ще има ли тази година и така нататък. Вече имат своя отговор. Абсолютно, да. Тоест, имало интерес, но все пак ми се иска да кажем, има ли, явно има достатъчно активни хора, но наблюдават ли се пък гилди или, не знам, артисти, които пък досега са доста безучастни и пасивни, и ти би искал да се включат и да бъдат по-активни? Значи, в първия сезон наистина имах очаквания от най-популярната, как да кажем, гилдия. До голяма степен най-популярното хоби, свързано с фотографията, в някаква степен бяха доста пасивни. А има хора в Добрич, които смяташ, че се занимават с фотография достатъчно активно? Изключително много даже. На това, което ме радва, че в този сезон всъщност сме доста наситени с фотографии, които ще се представят. Вярвам, че и като на публика, и като лектори. Със сигурност лектори има доста. В първото издание видяхме фотографи също. Графични дизайнери, аниматори, художници, създатели на специални ефекти за киното, илюстратори, дори един декан от художествената академия беше при нас. Сега... Заместник ректор. Да, заместник ректор, извинявам се. Сега кого ще доведеш в Добрич? Като цяло няма да съобщавам предварително, но мога да загатна. Първо, нищо няма да се промени от предишната схема от миналата година. В смисъл... Предварително абсолютно нищо няма да се обявява кой ще бъде гост-лектор, за какво ще говори, дори докато тече лекцията на първия лектор. Никой няма да знае дали ще има втори, ако има втори, той за какво ще говори. Видях, че този подход наистина работи, защото всъщност на момента на изненадата, бих казал приятната изненада, дава своя резултат. Хората ли споделиха, че така им харесва? Споделяха ли по време на първия сезон, че тази неизвестност по някакъв начин също е част от преживяването? Ами тя те провокира по един много интересен начин. В смисъл, наистина не знаеш на какво ще попаднеш. Идеш петък вечер на някакво събиране и в един момент, отивайки все още, не знаеш кой за какво ще ти говори. До момента, в който, нали, не мине първата част, и не стигнем до частта с гост-лекторите, които в един момент, когато някой вземе микрофона и почне да разказва, тогава всъщност разбираш за какво ще ти разказва. Реално погледно, изкуствата са много свързани помежду си и не би трябвало да ги делим по някакъв начин. В смисъл, аз се занимавам с фотография и въобще не ме интересува, че някой ще ми говори за илюстрация. Това е безкрайно погрешно схващане или обратното, разбира се, тъй като всеки има какво да вземе, да научи, да се инспирира, вдъхнови, използвайте която си дума искате, но в крайна сметка е важен резултата, който трябва да се постигне, а то е да се учим взаимно един от друг, да споделяме опита си,
естествено в степен, която всеки прецени. И съответно резултатите са на лице да създадем една общност от мислещи, творящи хора. Много важно. Това е основната идея на училището. Общност. Затова не е важно предварително кой ще дойде и за какво ще говори, а хората да се чувстват съпричастни към самите сбирки, каквито са те сами по себе си. Еми, реално погледнато с присъствието си, те допринасят това да се случва. Ако няма присъствие, няма как да се случи. Присъствието създава тази атмосфера. Аз смея да твърдя, че в изминалия сезон всеки, подчертавам не случайно пътуващите ни лектори, защото за тях е изключително приятна изненада. Сега разбирате ли, че дори в София, който е огромен град, не че нещо друго, просто има много хора. Много лесно те да бъдат събрани. Оказва се, че не. В един момент, когато лектори от София идват тук и са изненадани от сериозната посещаемост, всеки, който е донесъл каквито и да било материали, като книги, албуми, картички и така нататък, се заминава без тях. Повече случаи те се продават, хората проявяват интерес, купуват си. Разбирате ли, че е изключително трудно да накараш някой да си бръкне в джоба? Особено когато става въпрос за изкуство. Да. Това остава едно страхотно впечатление във всичките ни гости. Аз наистина съм изключително въодушевен от цялата тази история. Все пак, какво можем да загатнем? За гостите няма да кажем имена, разбира се, няма да кажем кой кога, но професионалният диапазон ще се запази сигурно или има и нещо ново, което ще влезе? Само преди да разкажа това, да подчертая нещо друго, понеже оставам с усещането, че когато хората чуят училище и остават с убеждението, че трябва едва ли не да се записват някъде, да се регистрират и така нататък. Не. Училище е чисто на илюстративно название на събитието. А входът е отворен за всеки, който желая да дойде, всеки петък в клуб The Maze. Mm-hmm. От 19 часа от 7 беше часа, преди, да, така. Продължавам. Нищо няма да променим. Няма. Просто държа да подчертая, че събитията до голяма степен не са свързани, не е нещо, което ако пропуснеш едно събитие, в смисъл следващото вече няма да знаеш за какво става въпрос. Училище, за да облекчим задачата на лекторите, защото до голяма степен те са хора, които са доказали своите професионални качества. Правят неща, които са уникални и по уникален начин. Самите те са страхотни хора, но не са лектори. Mm-hmm. И в този смисъл и те самите изпитват сериозно притеснение, заставайки пред публика. По този начин, нали, как да кажа, облекчаваме тяхната задача, а в същото време с тази първа част, която е с предизвикателството и човек може да придобие правото да присъства без да си заплаща билет, е също такъв момент, който всъщност да помогне на хората да застанат пред публика, да говорят за това, което правят, което е много трудно. Изисква се време и практика. Да застанеш пред много хора и да разкажеш това, което доста правиш. Доста практика се изисква наистина, да, бавно става. Факт е, че в миналия сезон, в първите събития, имаше хора, които буквално гласовете им трепереха, когато застанат пред аудиторията. След няколко сбирки, в един момент взимаха микрофона сякаш цял живот, това са правили, беше много... Да, нагледно го видяхме всички, това дари кураж на други, особено на младите. Аз се радвам, че толкова много на деца от Климент Охридски профилираните паралелки се включваха изключително активно. Безкрайно съм им благодарен, защото всъщност основната посока, за която работим, е подкрепа на сега прохождащите млади, търсещи пътя. Много е важно това. Да се върна на въпроса. Какво ще очакваме в този сезон? И може би няколко думи дори за първата сбирка, която предстои сега.
Като артисти ще има наистина голяма палитра, художници, крафт артисти, тату артисти, фотографи, музиканти от различни жанрове. Значи ето 3D артисти. Музика има. О, да, да. Този сезон ще бъде... Добре, това е ново. В миналия не успях да включа, в този обаче е доста активно. 3D артисти, CG, фотография отново. Просто си поглеждам гостите и заради това така може би повтарям някои неща. Анимация, театър, графичен дизайн. Много, много сериозно и съвсем достатъчно, доколкото чух, и бойни изкуства. Добре, чудесно. Има ли, виждам, че има платен график, до кога е разписан той? Всеки петък, това е ясно вече. Ами, графика... Има ли някакъв момент, в който ще... Първо, за разлика от предишния сезон, пътуващите лектори ще са в пъти повече. Разбира се, основната идея на събитието да презентира, да показва хора, които са тук на място, и тя няма да се изгуби по никакъв начин. Разбира в първата част, където има предизвикателства. Не само в първата част. Говорници тук има достатъчно много интересни и доказали се хора, които работят в различни сфери. Не би трябвало по никакъв начин да ги неглижираме, и всъщност основната посока е да презентираме тях, защото в крайна сметка, ако на някой му е нужно специалист в конкретна област, да знае, че всъщност той седи на съседния стол до него, а не да го търси някъде надалеч. Има доста такива, факт е. И ще има такива като лектори. О, да, да. Това вечерите. Това е много важно, иначе програмата е плътно запълнена до средата на април. Добре. Какво сега за първата сбирка може да кажем, без да издаваме? Или... Ами, като цяло наистина не ми се иска да издавам. Добре. Така че... В петък? Ще бъде интересно, само това ще кажа. Добре, в петък, отново да припомня, в клуб Дамейс от 19 часа, продължава някъде до към 8:30, може би час и половина. Е определено. Но по график като цяло се стараем да не надхвърлим час и половина, въпреки че има моменти, лектори, които са изключително интересни и понякога два има часа въпроси, преминават неусетно. Но все пак сега няма предизвикателство, т.е. Ще има разлика в формата на първата сбирка, може би някакъв. Нормално, като всяка първа сбирка, на първата сбирка ще си изберем и темите, ще си поговорим, ще припомним някои основни правила в училището, които са изключително важни, и ако някой смята, че няма да ги спазва, по-добре да ни идва. Още един път и аз искам да напомня нещо, което ти спомена мимоходом. Много важно според мен за гостите, посетителите и участниците най-вече. Този, който се престраши да се включи, независимо дали като лектор или в предизвикателството, получава бонуси безплатно следващо участие или пък дори повече. Така че това е има силен стимул за участие. Сериозен стимул, да. Ако си активен, всъщност ти не си публика. Щом не си публика, а си участник, напълно заслужено да не се налага да си плащаш хода. Ако стоиш отстрани и гледаш, значи си публика. Щом си публика, плащаш толкова. Добре, има ли нещо, което пропускаме? Ами да, доста неща, които всъщност аз самия не желая да разказвам в ефир, тъй като те са за хората, които присъстват. Те, точно които не е. Присъстват, най-вероятно не ги интересуват. Няма смисъл да им губим времето. Това е хубавото на... те не са тайни общества, но на обществата, които се събират, защото все пак трябва да остава нещо и там не може всичко да бъде изнесено навън. Абсолютно, и аз напълно подкрепям това твое отношение и начина да подхождаш така към програмата. На някои хора не знам, може да им се струва особено, но аз съм абсолютно за. Към днешна дата, където всичко едва ли не е на показ, И всяко събитие бива залято от смисъл със снимки, след това с видеа, качане в YouTube. Не, нито ги снимаме, нито качаме в YouTube. Единственото, което оставя, е след предаванията тази подкрепа, която всъщност то не е подкрепа, ние го правим съвместно с Дарик Радио. Тези интервюта, тези разговори с хората, които именно, разказват. Тези разговори, които аз мисля, че са изключително важни, поради две причини.
първо, запознават хората с интересни хора, могат да чуят за интересни хора, които правят интересни неща. Второ, намаляме процента малоумни новини в медиите. Еми, така е, да. И сега отново ще слушаме интервюта, разбира се. Надявам се, че ще бъде интересно и за нашите слушатели. Това предстои. Благодаря на Димитър Христов, че дойде. В петък започва втория сезон на училището за креативно мислене. Добре дошли са всички, които смятат, че ще се чувстват добре там. Обяснихме защо. Надявам се, че ще дойдат пък и нови хора, които досега не са идвали. Искрено се надявам. Благодаря за този анонс и слушателите успех. Ще могат те първа да чуват интересни хора в ефир и да ги виждат на живо. Благодаря. Успех от мен на втория сезон. Благодаря. Това е Дарик.